77 до Добре, че 100 го го имам пукна. поне 11 пъти. И 67 до 100 го имам няколко пъти. Брата, реално... Абе, между другото, шегата на страна, никога не съм виждал някой нов плеер да мине лист в GD комисията и да получава толкова backlash for no reason. Реално го боли много тежко. Как да стане? Ама нищо ще стане мъж от него. Брат, 39 за кой път вече, бе, брат? Ти утли си. За четвърти тази сесия, апарат четвърти клас. Брат, най-уредните Практик нива си на ме света са... Брат, Стефан е най-уредните ни... Дали ако го практикам това ренджи. Кажи. Синкоптер фри. Съгласен съм. 71